И какво става, хора? Аз съм Езоза и днеска ще снимам в... секунда. И днеска ще снимам в моят... не мой. Ще снимам в сървъра, който съм хостерче, второ. Portalcraft, който имаше нов спаун и цяло нови неща. Но това тук не ме устройва. Съжалявам. Цяло имаше нови неща. И да, нов спаун, всичко, нови ларпове. Ето ларпшоп. Аз съм го строила сега. Ларпшоп. И ето пич Destiny. Секунда. Този беше Portal Plus, но вече е админ, тъй като направи спауна вчера вечерта. Това не знам за кой админ. Не я възикам се. Това е Ханес. Това е пич просто. И да, ето шопа отвори врати отново. Ето така. Аз го построих, той само служи цените. Ето там. Ще има IP в описанието. И сега да отидем към новия спаун, да видите. Welcome to Portalcraft, have fun. Repair hand 50 кинта, Hell 10 кинта. Тук има фри айтеми. Ето това са фри айтемите тук. Warp Enchant. Това е такъв банкомат. Тук има два портала към Недъра, към Енда, също така. Warp екип е тук. Warp, това е моята глава, ако не сте забелязали. Тук фулда. И напред естествено е PvP-то. Опа. И това е дупката, разбира се, която също аз направих с титката. Титката BG. Може да му посетите канала, ще има линк отдолу към канала му. Kitstart, ето Kitstart. Представляват тези айтеми, които са добри айтеми, все пак доста са ви нужни. Да, и това е дупката, която направихме с титката. Доста е неусъвършенствана и грозна, но ще я измислим или може ще има втора. Ей тук така, не знам за кой е това. Това титката го е правил, не аз. Това е моето място тук за равен терен, 1 в 1. Ето тук също е за 1 в 1, в смисъл падаш. Ето тук се маха, не може да излизаш. И тук пак се млачиш, така е, 1 в 1. А тук ако направя тъй, какво ще стане? Така. И... май тук трябва да се спусне още една вода. В смисъл, ще за така. Ма той пък е. Да. Определено ще трябва да си пусне още една вода. Ще пусна по някакъв начин. Може би ето тук, както тук е направил ей така. Тук ще направя някакво коридорче. Примерно. Ей тъй. Добре, и това е начин. Да. Отлично. Слизате си тук тъй. Е така. Само моглите да се удавите през това време. Тук можете да скочите. И добре, така е.
Ларповете. О, има нови ларпове. Ларп сад. Това не е сад, той... Така по-става. За ларпи в пидупка, да. Ресторант два пъти. Случвали се доста тъпи неща, като не е нямало. Ларп шоп, да. Ларп сплев. Така тук има фри, нали, лопатки. И ние като започне ивента, пускаме ето долу, както виждате, махаме го и нещо. И отдолу си има с такова пясък. Пясък, боже. Сняг. Ларп фиш. Който не е, но... Фак, кой го е направил сега той? Добре. Да приемем, че няма Обама. Малко го е направил титката. Да, ларпиш. Не знам кой е сложил толкова малко вода. Но не го да го правя хит и смисъл. И добре, защо оттам е пусната водата? Това са някакви неща, които пак не знам, че са се случвали. Warp Jump 2, който го направи така отвънка, да ви го покажа, да ви го представя отвънка. Но то пък някога ви представям толкова. Тъй, ето го Warp Jump. Направено нарочно така облаците, за да ви пречат, защото все пак да е по-готино, като да си гледате. Warp екип и Warp ресторант. Това са тук са масите, това са нашите за храна на тези хора. Ние обслужваме. Ето тъй. Морните супички. Добре, не ми трябва. Вецето, което е измислено много тъпо. Не съм справила аз ресторанта. Представете си, хората и там си ядат и гледат как се изхождате. Страхотно просто. Ще сложи нещо по-хубаво. Два ресторанта. Вече има само един. Warp ресторант. Така. Какво ново? Хомовете ми. Ето скивайте и колко са много. Хом. Ами е хома. Но е готин, но е грозен всъщност. И някой пак ме е избило животните. Добре, няма никакво значение. Ето само да ви покажа Home PvP, това, опа. Това са хомовете, които, нали, това е арената, в която гледахте PvP-то. Когато построиха Нитро Брайан и още хора. И аз само разширих така, тя беше някъде до тук. Аз се разширих. Warp PvP. Не, Home PvP. Това аз го строих. Нали, втората ни е така. Втората ни е PvP аренка. Ние си ги строим. В принцип може да го сетнем като ларп, но този не ще да го сетваме, тъй като вижте някой тарикат.
си е направил рез и така от това купче нагоре.